Казват, че за да опознаеш някого, трябва да прекараш една вечер с него, защото нощем хората стават различни, точно като колите. Светлината ги облича различно, виждаш други техни черти. Да погледнеш София през очите на някой, който я среща за първи път. Величествена, забързана, жива и постоянно променяща се. Пловдив. Не град, а малка вселена, в която можеш да срещнеш всичко и всички. Да се вгледаш, да мигнеш и да забравиш всичко, което си виждал досега, за да започнеш от начало. Бургас е град за залези. От теб зависи къде ще ги посрещнеш. Лятото си тръгна. Паркирай на негово място, за да изчакаш следващото. Бургас вечно посреща следващите хора, следващия кораб, следващата нощ. Не страда за отминалите, защото следващите винаги идват като вълните. И така до сутринта.